поставих въпроса, има ли намерение правителство лично той да променя нещо в пенсионната система. Отговора беше не, няма такива намерения. И два дена по-късно Горанов обяснява пред парламентарната група на ГЕРБ как ще се променя това или онова в варианти, първи, втори, трети. Това е лъжа, но това е нещо повече. Това е наистина подценяване и обезмислене на Националния съвет за тристранно сътрудничество. И то от неговия председател. И следващото място. Ние не смятаме, че доплащането за клас може да бъде поставено така леко под съмнение. Видите ли, то нямало никъде такова нещо. Напротив, в следващите дни ние ще покажем систематично къде и как има доплащане за продължителна работа или в същия сектор, или при същия работодател, или при сходни професии. Има такива примери и в Съединените щати, и в Великобритания, и в Германия, и в Франция, и то масови. Договаряне с браншови колективни трудови договори или големи корпорации. Както и с някои законодателни решения подпомагане. С други думи, опита това да се хвърли в обществото. Видите, това е някакъв бил сталинизъм, комунизъм, остатък от времето. Няма нищо общо с действителността и с истината. И ние ще продължим да настояваме и ще браним доплащането за клас. В този вид, който между впрочем то съществува в момента, 2008 година, ние го променихме. Припомням тези, които забравяли. Модифицирахме го и то в момента отговаря изцяло на неговото предназначение. А именно да стимулира работещите да остават на същата професия, в същия сектор, в същия бранш, да натрупват квалификация, умения и опит. Така че двете искания и двете причини за нашето недоволство и нашите радикални действия, които тогава предприемаме, са ясни. Нарушението на споразумението драматично, безпардонно от министър Дянков, изпразването на диалога от съдържание и опита да се отнеме отново класа на българските работници. Комбинирано с повишаване на натиска към работещите в различни системи. Комбинирано с опит гласно или негласно да се отказва договаряне на колективни трудови договори. И правата, и придобивките, които там се съдържат. И това не става дума само за БДЖ. Става дума и за други системи и сектори. Това ние не можем да приемем и да преглътнем. Поради това, днес на днешното заседание ни обсъдихме няколко мерки. Аз ще кажа част от тях, затова доктора ще продължи естествено. На първо място, двата синдиката оттеглят делегацията си в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Ние преустановяваме своето участие в Националния съвет, докато видим някакво желание на управляващите да го напълнят съдържание. И диалогът там да има смисъл. И той да води със себе си до консултирани и съгласувани смислени решения по трудовите, осигурителните отношения, жизненото равнище и икономиката на България. Това означава, уважаеми колеги, да стане ясно, че Тристранният съвет преустановява своето функциониране към настоящия момент. Една страна, що ме няма, той не може да заседава. За всички правни последици, които произтичат от това. Което значи, че не могат да бъдат консултирани адекватно и законосъобразно всички норми, правни и подзаконови, законови и подзаконови, разписани в Кодекса на труда. На второ място ние смятаме и ще организираме съвместна национална демонстрация, шествие и митинг пред парламента на 30 ноември от 13 часа. Спирам до тук. Доктор Тренчев ще продължи другите новини. Това, което решихме. По същество това са двете решения. Договориха се комуникациите между двата национални стачни комитета, тъй като трябва да има абсолютен синхрон между действията на едната и на другата организация. И съобразно
развитието на събитията, ние започваме, двата национални стачни комитета, има за изчистване някакви подробности, организиране на подписка в цялата страна, допитване за готовността на структурите да участват в национална еднодневна стачка. Почти няма какво да се допълни към това, което каза Пламен. Има, разбира се, детайли. Ние призоваваме всички наши структури по места, персонално, с отворени писма, с други форми на документи, с лични срещи, да сезират депутатите от съответния избирателен район, как ще гласувате, да ги запитат в прав текст, как ще гласувате за нещо, което тежко накърнява правата на вашите избиратели. В един друг план искам да погледна някои събития, защото все пак има правила, процедури, по които стават нещата. Значи има съгласуван текст на Кодекса за социално осигуряване. Там влязаха и бяха разписани, и минаха, и се закрепиха в закон всичко това, което договаряхме преди година, под което има подпис на министър-председателя, на министъра на труда, на шефа на НОИ към оная дата и на лидерите на работодателските и синдикалните организации. Сега се прави опит и вие виждате, че някак си това става неорганизирано и панически. Господин Димитров ви каза, едната седмица каза едно, другата седмица каза друго. Чрез друг закон, закона за бюджета, обърнаха ми внимание водещи юристи от страната, да се промени този закон, което по същество е юридически проблем. Това е и конституционен проблем. Нещо повече. Вие знаете, че между първо и второ четене могат да се правят промени, но в духа, в детайли, в духа обаче. Тук това е фундаментална промяна. Ето защо реакцията на президента дойде толкова бързо. Тя по същество дори не е поискана от нас, но е флагрантно нарушение на принципи и процедури, нали, по които се приемат тези решения и променят закони. И това също е смущаващо, колеги, защото промени се правят, но поне се следва каналния ред, нали, процедурите и така нататък. Тук имаме нещо, което лично аз не мога да тълкувам иначе, освен като една прикриване на една страшна истина, именно, че с парите сме я закъсали зверски. Вие виждате, че това са движения, които не следват своята логика. Ако се следваше логиката, трябваше първо да се поиска промяна на Кодекса за социално осигуряване. Сега друг е въпрос от това как ще да стане. Това да влезе в бюджета. А вие виждате, даден е бюджет, гласуване на първо четене, това го няма вътре. И сега изведнъж нещо сме осъзнали, че нещата са страшни и искаме да направим промяна. Това е много смущаващо. Това е различно от обичайната практика за приемане на нормативни актове като хората. Разбира се, ние освен че ще формализираме с документ напускането на диалога, защото следва да уведомим министър-председатели, работна група, предполагам, в близките часове ще изготви окончателен текст, който той да получи утре. Аз считам, че също е наложително, освен това уведомление, и да предприемеме искане за лична среща, нали, на най-високо ниво с министър-председателя, защото той има цялата отговорност за действията на своя екип. На своя екип. И това предполагам, че ще стане в седмицата, която следва сега.
Това е което искам да уточня и да допълня. А, разбира се, ще уведомиме международните синдикални централи, посланници, нали, с които да мотивираме нашите действия, Международна организация на труда и така нататък. Двата национални стачни комитета имат мандат да се срещат с други структури на гражданското общество, които също са недоволни от развитието на тази ситуация, да водят преговори, разговори с тях, нали, за стиковане на позициите. Но господин Димитров ви каза, нашето основно искане е да не се пипа класа и да не се пипа възрастта. Това са неща, касаещи всички. Ние молиме чрез вас това нещо да стигне до обществото, защото засегнатите ще са много. И чрез вас призоваваме тези не само синдикални членове и структури на 30-ти, които са недоволни от развитията, също да се присъединят на митинга, който е плануван тогава от 13 часа. Вижте, значи умръзнало ми е госпожа да обяснявам какво е стачка, какво е протест. Е една обща формулировка, в която се включва и стачката. Тя е единствената форма на протест, която е регламентирана със закон. Да. Митинга е протест, шествието е протест, гражданското неподчинение е протест. Стачката е просто една от формите на протест. Много ви моля, това е толкова просто, разберете го. За да стане ясно, защото веднъж на 21-и утре изпращаме писмо официално до министър-председателя, с което се оттегляме от Националния съвет за тристранно сътрудничество. На 30-и организираме пред парламента шествие с два лъча и демонстрация, митинг пред парламента. Междувременно от понеделник започва допитване до всички наши синдикални структури и до хората, които работят в предприятията и учрежденията на България, за ефективни национални стачни действия. Преди това трябва да мине цялата процедура. Три неща, които правим със своята логика. Преди да ви дам думата за въпроси, да не забравим нещо много важно. Уважаеми колеги, да, значи стачката е в предприятията, а пък протеста е в различни форми по закона за митингите, събранията и демонстрациите, когато е в законна форма и е в гражданско неподчинение, когато така решат хората. Важно е обаче да кажем, уважаеми колеги, че ние днес изразяваме двете ръководства на двете конфедерации и двата национални стачни комитета пълната си подкрепа. Започващата са на 24 ноември национална стачка в Железниците. Национални ефективни стачни действия всеки ден от 8 до 16 часа. Защото имаш и всякакви въпроси. Ще стане ли, няма ли стане, ама вярно ли, ама не ли вярно. Вие сега плащате, пък ще преговаряте само. Нито преговор има към момента. Ето някакви други знаци, които могат да направят това решение и съобщение да изглежда по друг начин. На 24-ти в 8 часа сутринта по ключовите гари на България, освен че влаковите ще спрат, във всички гари имам предвид, всички влакови стават дума, пътнически, товарни, всички, без изключение, международни, без изключение, на гарите ще има и съответни регионални протестни митинги, които всички колеги от останалите браншове ще съберат и ще демонстрират подкрепата си към искането на железничарите.